Той ето вече много внимавай какво правиш. Главата ти е болна. Той искам да пострада. Виж кой се снима. Ай, давай. Колко ли? Не е риба. Това е отвилен. Настроя гитара на лирически лад. Какво правиш? Гледам тук колко е часа. Няма много да къде го париш да го пане? Това е. Але? Кой е това? Няма да кажеш. Я това да става. Това да си. Дай черно фердже, това е лесно. Черно фериджи. А чета, какво? Маляк с глас. Аз ще съм пил и съм крещял и това какво става. Почти го докарваш като генерал от руския риболов. О, мистер, здраве! Да. Той е дето просто като пусне гласеца и добре. Страховития екоинспектор. Една невероятна женица. Ей, опа! Ей, опа! Много добре. Придаде на черно фердже. Много звучене. Това е много фънки черно фердже. Окей, супер хаос няма точно. Ама не е много хубаво да намеря. Много хубаво докара. Иначе е много добро да се положение. Тито! Сексин пек слез черно фердже. Да. Бак малко. Ще намеря Не, Стиляне, сексин пек слез черно фердже, цялото е там. Над 40 трака, наистина е цялото там. Пустай да го напишеш. Докато ми го обясниш. Тек и тек. Пак така се случва. И как ли написал черно фердже? Тека? Да, и с J. Мисля, че е с тире или с долно тире. Той богатство ли не го искаш? Абсолютно силно. Добре, да някой да ти е така на сърце. Нямам Ферджето не се отделаме. Просто аз си чувам за кеп достатъчно. Виж, нямаш проблем. Успявам, че се оправя по-лесно. Това е. Не, пак не става. Точно това е. Давай, Илия.